В интернет-форумите битува мнението, че ваксината срещу рак на маточната шийка има редица странични ефекти, като световъртеж, загуба на съзнание, чести припадъци, подуване и дори смърт. Според някои изследвания, почти всяка втора жена носи вируса в себе си, но той не представлява опасност за живота, тъй като трудно се активизира. Ако обаче жената бъде вакцинирана с вируса, вероятността тя да се разболее от рак на шийката на матката става огромна. Това са само част от опасенията на хората. Според специалистите обаче става въпрос преди всичко за липса на адекватна информираност или за предразсъдъци. Няма как да бъде заразена жената, когато се вакцинира, защото там няма никаква частица от вируса, било то жив или мъртъв. ДНК-то е причина да се развият болестотворните процеси. Ваксината няма ДНК, не съдържа ДНК и съдържа генно създадени микрочастици, вирусоподобни, които нямат ДНК, повтарям, и които само създават отговор от имунната система чрез продукцията на антитела. Всяка жена до към 50 годишна възраст, 75-80% от тези жени се заразяват с хуман папилома вирус, но 75-80% от заразените за една-две години се самооздравяват, а останалата част, в която персистира вирусната инфекция, е заплашена изключително много. Почти сигурно е, че в някой момент, ако не се открие, че съществува инфекцията, не се вземат мерки, ще се развие рак на шийката на матката.